Нали, аз още като четох и сценария, и Дилгеров ми беше казал кой точно лодка си да наблегнем да четеме от записките. Мене първоначално много ме впечатли по принцип тази част, когато те бедстват в планината след погрома на априлското въстание. На мене тя ми се стори много интересна и като драматургия, и като ситуация, и като възможност за кино, и като всичко. Истината е, че наистина не знаех какво да очаквам от филма, защото аз сега го гледам за първи път. Но аз съм много впечатлен и развълнуван наистина от този филм. Има нещо, което адски се различава от това, което човек може да очаква, което има като представа от предишни филми на такава тематика. Тук има нещо, което е много финно, много просто и много вълнуващо, но наистина съм изненадан от това, примерно как дори Бенковски е представен, това просто едно момче. В един момент е как става просто едно момче, дете, което призна, как се казва, призна за това нещо. И действително съм много впечатлен от колегите си и от операторската работа. Наистина съм впечатлен от филма. Дано повече хора дойдат да гледат този филм и така просто да се оставят, така да наистина да бъдат включени в това нещо по един по-различен начин, по-фин, по-различен.